Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Страните от Европейския съюз са били третирани почти 2 милиарда тона отпадъци през 2022 година. От тях над 61% са били преработени и използвани отново, а над 38% са били депонирани в депа за отпадъци или са изхвърлени чрез други способи. Оползотворяването на отпадъци става все по-важно в икономически план, тъй като преработването на стари ресурси е много по-изгодно от използването на нови такива. Къде е България в картината? Останете с нас. Обратно на общоприетото мнение, 93% от отпадъците у нас все още не се рециклират. Обсъждаме причините да сме на незавидно място в Европа, мерките и опита на другите членки на Евросъюза. Мозъчните заболявания като социален проблем. Далеч от фокуса на общественото внимание, за тях в Европа се харчат над 800 милиарда евро годишно. В България 93% от отпадъците не се рециклират, а изхвърлят в депа за боклуци или по други начини. Това ни поставя на второ място в Европа по неоползотворяване на боклука. По темата мой гост е експертът по екология, устойчиво развитие и рециклиране Даниел Костов. Добър ден! Добър ден! Много е тъжно, че каквато и тема да започнем в нашето предаване, България винаги е в нещо на последно място, в неположителен план. Тук защо така се получава? Ами, вероятно няма да ни стигне времето да изборим всички причини. Но ако трябва да обобщя, това е следното. Потребителската икономика в този огромен мащаб, който я виждаме, ни върхлетя като цунами и ние не сме подготвени за нея. Което означава, че производството и вноса на потребителски продукти, които са основния причинител на отпадъци, нарасна неимоверно много, никой не знае колко, много. Така. Няма логистични, няма нормативни структури, които да го обхванат. Има нещо наречено разширена отговорност от производители и търговци, което се случи още преди 20 години в Европа. Тук при нас го има само на документи, не се прилага на практика. Което... А каква е причината документите да не се прилагат на практика? Ами, за да се приложи един регламент, да, той трябва да бъде много добре комуникиран с онези, към които е насочен. Всички звена, които са свързани. Да, което означава контролни органи, което означава общински структури, което означава училища и екологично образование, да, за устойчиво развитие. Те не знаят нищо, особено в училищата не се знае нищо. И всъщност там се... От училища имате предвид изобщо образование, свързано с тази тема? Да, преди още 50 години в Западна Европа и в Щатите се въвело образование за устойчиво развитие, което означава интердисциплинарно всичко това, което трябва да се знае за нашето въздействие върху околната среда, за начина по който се произвеждат потребителски продукти, за начина по който те трябва да бъдат подчинени на правилата за устойчив екодизайн. Тези неща се учат там, а тук не. И когато при нас излизат можещи, платежоспособни, агресивни за потребителски продукти хора, които не знаят нищо за това, те просто влизат на пазара като агресори и купуват. Консуматори. Абсолютно консуматори, да. Така че мисля, че там е основният проблем. Ако се опитваме в края, всъщност, когато разговарям за устойчиво развитие, аз винаги поставям разликата между линейния тракт на производство, потребление, изхвърляне на един потребителски продукт и го съпоставям с кръговия, който предполага обратна връзка между края на тази линия и правене на цикъл. Ето това е, да. Това е закръгляване, сякаш липсва у нас. Така, може би обаче трябва да говорим и за една политика на по-високо държавно ниво, защото 93% от отпадъците остават в сметищата, което означава, че оползотворяването им е свързано с много сериозна техника, с много сериозен план, който не зависи от потребителите при всички случаи. Ами, вижте, екосистемните услуги, управлението на отпадъци е към тях, са образование, здравеопазване, отбранителна промишленост и отбрана, вътрешна сигурност, полиция и други служби, транспорт, водоснабдяване, електрификация. Това са екосистемни услуги, които са толкова глобални,
че не може един човек да си ги купи, да си ги направи, т.е. това плаща на държавата под форма, под различни начини, за да може държавата да го осигури. Там вътре влиза и чиста природа и защита на природа. И всъщност, когато се, видимо, ние се опитваме последните 20-30 години с някакви малки стъпчици да оправим нещо, но не може. Нали? То наистина е видимо, защото контейнерите за разделно събиране на отпадъци вече са навсякъде. Има ги дори и в офисите, има ги и в училищата. Въпросът е какво се случва след това. Това, че ги има, показва, че управляващите, по-скоро онези, които отговарят за дадена територия, така общини, да. Те полагат, има регламенти, локални и национални, да. Има регламенти, които са вероятно на 99% окей за нашия. Все пак, когато се правят, те се адаптират с реалността. Само, че спазването на регламентите предполагат поне две страни. Едни, които трябва да ги прилагат, тоест, това са бизнеси, това са потребители, и други, които трябва да ги контролират. За да има адекватни контролни органи, трябва да има много грамотни и компетентни младежи, които излизат от средното образование и от висшето образование. Когато средното образование не е подготвено, висшето образование има много, много още да минава по този път, то тогава контролните органи не са в състояние да контролират всичко. В смисъл, те правят всичко възможно. Сигурен съм, че се скъсват от работа, но все пак те не могат да покрият тези огромни територии, тези огромен брой потребители, които наистина като вълни приеждат и купуват непрекъснато много неща. Купувайки означава изхвърлят много неща. Така че има контейнери, има предприятия, има логистични структури, има информационни системи, има много неща, но няма как да се очевидно. Няма как всичко това да бъде хванато под пълен контрол, за да може да се осигури пълната мръдоспособност и максимално висока ефективност. Няма как всичко, но 93% говорят по-скоро, че почти нищо. Именно, да. Не се вкарва в този кръг и тук въпросите са, може би, един от най-важните. Колко губи икономиката ни от това? Още нещо иска да кажа по предишния въпрос, ако може, за една минута. През 73-та година Германия, разбирайки колко са важни ресурсите, които се изхвърлят, се депонират. Да, може би ето това трябва да разберем и тук, след малко ще ви питам. Така? В Бавария изграждат с федерални пари, не с частни, изграждат абсолютно отделна инфраструктура. Това са ЖП линии, това са събирателни пунктове, сортировъчни станции, рециклиращи заводи, включително инсинератори, които изгарят опасни отпадъци, изграждат абсолютно паралелно на останалата логистична инфраструктура. Тоест отпадъци се събират и транспортират по отделни ЖП линии. 73-та година. Да. Ние сме на 0,1% от прогреса, който трябва да правим, защото ние имаме един завод, за който непрекъснато се говори, че не работи ефективно, че огромна част от нещата, които се случват там, са формално правени. Да. И до там. Имаме депа. Всъщност всичко, почти всичко се изхвърля, защото ако държавата, както казахме, трябва да направи наистина нещата по правилен начин, тя трябва да бутне настрани всички дребни бизнеси, които се опитват да правят нещо, или да се кооперира с тях, за да могат да направят наистина цялата инфраструктура, която е необходима. Това означава предприятия, това означава ликвидиране на депата. Преди много години се заговори, че депата ще се затварят. Сега в момента депата са в прогрес. В страхотен прогрес. Защото... У нас говорим, защото в други държави на Европа вие ми казахте, че изобщо не са на дневен ред. Ами да депонираш нещо, да има един жаргонен израз, да го загробиш, т.е. ти го буквално го скриваш, там заравяш го някъде, означава, че губиш много ресурси. Един тон хартия от порядка на 200 лева. На пазарна цена. Един тон на желязо, което се изхвърля, пластмаса между 200 и 1000 лева на тон, желязото, електрониката между 200 и 800 лева на тон. То всеки тон изхвърлен там, а това са хиляди, стотици хиляди. Това са загубени средства. Това са загубени средства, да. Това ли е тази важност, която вие казахте, че Германия е разбрала още през 73-та година? Ами... Стотици хиляди, може би милиони.
които се изхвърлят на бакука. Освен пропускането на ползи от тези суровини, това означава добиване на нови суровини. Да. Енергия. Енергия и добиване на нови суровини. За добиването на пластмаса или за производството на някои от примитивните материали, като метали и пластмаса, и хартия са необходими много природни ресурси. За добиването на новите високотехнологични сплави е необходимо много повече енергия, много повече суровини и безумна логистика, доби в Африка, междинно преработване в Канада, рафиниране в Китай, производство на чипове в Китай, после транспорт до Канада, транспорт до Европа и това е само преди продукта да излезе на пазар. Затова тези устройства нашите струват по 2-3 хиляди лева, защото въпреки, че тежат по 100 грама, вътре в тях има безумно скъпи редкоземни и скъпоценни метали, които ето така правят по целия свят, докато се превърнат в едно такова устройство. И така, всъщност другия проблем, който те са осъзнали, е, че екологичните неравенства, т.е. замърсяването с депонирани отпадъци, неправилното и нерегламентираното рециклиране, то не рециклирането, обработка на отпадъци, води до замърсяване на въздуха, води до замърсяване на градската среда, води до замърсяване на водата, подпочвените води и това рефлектира върху нас под формата на дефекти в здравето, това е под формата на животинска продукция, растителна продукция, която расте върху замърсени почви. Тоест, видимият проблем само е този, за който вие казахте, с пропускането на ползи от суровините, но всъщност невидимият, който е поколение върви и се влачи като сянка след нас, това е обратното въздействие на онези отпадъци и химикали, които ние изхвърляме в природата, защото те се връщат към нас. За финал на нашия разговор да обърнем внимание на това, което може да се направи или първите стъпки в правилната посока. Моделът е много лесен. Ако се направи модел за устойчиво управление на отпадъци на една община, той може да се мултиплицира, защото е буквално копипейст, да се приложи и в други общини. И след като вече имаме ясни и точни места, къде се събират отпадъците, ясни и точни места, където се сортират, ясни и точни места, където се прехвърлят големи количества, за да се преработят или да се изнесат някъде в друга държава, която има технологично по-добри инсталации, всичко ще заработи. Тоест има регламенти, знае се какво трябва да се направи, просто трябва да се направи. И тогава или трябва държавата да го направи, или трябва да се кооперира с някоя частна компания, за да го възложи на нея. Много ви благодаря за това гостуване. Надявам се при следващия ни разговор да коментираме вече направените първи стъпки в тази посок. Надявам се. Благодаря ви. А след рекламите, уважаеми зрители, ще ви представим премиера на представлението «Бележникът на един любовник». Ще говорим и за заболяванията на мозъка. Останете с нас. Премиерната постановка «Бележникът на един любовник» ще се опита да ви убеди колко непредвидими могат да бъдат отношенията между мъжът и жената. Две абсолютни противоположности се срещат в един парижки апартамент и може би именно там започва голямата им любов. Под режисурата на Юри Дачев, Емануела Шкодрева и Свежен Младенов ще ни понесат в един нов, колко да е нов, емоционален свят. Една любовна история. Открито назовавам в каква посока да са очакванията на зрителите. Една любовна история с много обрати, с приближавания и събирания и с един, мисля, обнадеждаващ финал за това, че любовта не само носи дръскотини и разминавания, но може в един определен момент да се превърне в основание за хубава промяна житейска. Какво ви хареса на вас в този спектакъл и ви привлече да участвате в него? Много харесвам героинята, която е една мистериозна жена, тръгнала да търси пропуснатите моменти от миналото си. Това малко звучи така, като фабула, която е измислена, но всъщност наистина всички ние в живота в един момент се връщаме и си правим равносметка, за да не допускаме същите грешки или за да проверим така ли е трябвало да бъде или не. Всъщност, героинята е за мене, е много интересна, симпатична. Те я намират зла. Но един човек, който знае какво иска всъщност, той знае, има нещо, понеже има едно противоречие в нея, е много интересна за игра, както е в живота. Едно противоречие, една търсеща жена и в крайна сметка намираща.
а с всичките страхове, които ни преследват, от обвързване, от болката, от страх от болката и всъщност за една съдбовна среща става дума, която, дай Боже, всеки му. Как може да допуснеш някой да ти извънне на вратата на апартамента и да ти се настани направо, ето така, нахално в него? Ама не е ми, не бих го допуснал, но тя директно влезе без да звъни. За съжаление и то с куфъра си. Много неприятно, наистина много неприятно. Едва ми я изгонвам. В първи момент, за съжаление, тя си откраднала ключа и влиза пак. Издавах малка... малка тайна от пиеста, но нищо. Много това е да. За връзката. Просто... В един апартамент на един абсолютно клиширан мъж, който просто е стигнал до момента, в който да реши, че клишето вече не му е нужно. Не, вижте, вратата беше открехната. Абе, била грех. Еми, моля те. С какво ще привлечете зрителите в този спектакъл? Аз мисля, че зрителите винаги, каквито и различни вкусове да имат, каквито и различни очаквания да имат от театъра, обичат любовните истории. Така било и ще бъде. Някак си такива истории остават в афишите, привличат вниманието и нашата е такава. Тези истории са неизчерпаеми като варианти, но пък в някои от тези неизчерпаеми варианти разпознаваме по нещо от себе си, от нашите си пропадания, нашите си загуби, емоционални рани и така нататък. И така, нататък. Така че ще поканя зрителите с това. Елате да видите една пиеса на несвършващата, неизчерпаемата любовна тема. Любовта ще спаси света и продължаваме да го спасяваме и със следващата ни тема, защото има сериозни основания да се твърди, че всеки трети човек ще страда от неврологично и или психично разстройство в определен момент от живота си. Мозъчните заболявания са водещата причина за години живот, коригирани в инвалидност и втората водеща причина за смърт в световен мащаб, а у нас липсва както достатъчно информация, така и ресурси за изследване и лечение на мозъчните заболявания. Мои гости са Велислава Донкина, клиничен психолог, и Аркади Шарков, здравен икономист и член на управителния съвет на фондация Съвет за мозъчно здраве. Добър ден! Здравейте на вас и на зрителите на Нова Нюз. Подчертахме в предварителния ни разговор. Не, че нямаме ресурси, но да са достатъчни. Какво още ни липсва, за да можем да се похвалим с една добра грижа? Ами... като начало можем да започнем, че липсва достатъчно ясен стратегически подход от страна на българската държава по отношение на справяне с този проблем. Защо казваме това? Не, че до момента не са направени стъпки в тази посока, включително и в Националната здравна стратегия има залегнали точки. Въпросът е кой изпълнява, как изпълнява, с каква насоченост, с каква последователност на действията. Ежегодно има нарастване на разходите за лечение на заболяванията, свързани с мозъка под различни форми. Друг е въпрос обаче, кой е коректива? Ето защо е една от идеите и за, така да се каже, създаването на Съвета за мозъчно здраве е в тази посока да има една външна, обединяваща и координираща страна, която да спомага държавата в процесите по изграждане на бъдеща стратегия за справяне с мозъчните заболявания, стратегия за мозъчно здраве, защото трябва да се насочим по-скоро в оздравяване, отколкото в болно лекуване. А към момента до голяма степен държавата, лечебните заведения и съответно Национална здравноосигурителна каса в нейно лице се занимава с лечение на вече създаден проблем и малко има по отношение на превенцията на тези проблеми. Добре, за превенцията ще говорим, но преди това, тъй като мозъка знае много сложно устроен орган, тук говорим както за неврологични, така и за психични заболявания. Можем ли да ги разграничим и да ни кажете някои от по-популярните, по-разпространените диагнози? Това е много, много комплексен въпрос, защото от една страна, колкото вървят ръка за ръка неврологичните, мозъчните заболявания и психологичните състояния, които могат в определен момент да прераснат в болестни състояния, толкова и всяка една от тези групи е самостоятелна със свои специфики, свои особености, с различни подходи на третирането им. Разбира се, има много случаи, в които имаме комбинация
от две, например, условия. Да кажем, много често, когато има мозъчна увреда, така наречената органика, когато съществува, ние наблюдаваме абсолютно на пръв поглед психологично изявени състояния, които обаче изискват комплексен подход. Едни от състоянията, които обикновено ние трудно разграничаваме, и да кажем, сега ми хрумва да дам като пример, защото хората генерално се адресират към спешните звена и към болниците, пък става за психична проблематика, са състояния, които в момента в обществото са известни като паникатаки. Зад тази дума може да седи всъщност един много голям клъстър от най-различни като причини и като развои всъщност състояния, психологични проблеми. По някакъв начин, така или иначе, тези области вървят заедно. В крайна сметка, психотерапията изобщо е възникнала от медицината и от неврологията, защото Фройд, който измисля така нареченото лечение чрез говорене, е бил невролог и се е справил всъщност заедно със своите колеги по това време с нещо много предизвикателно за неврологията, което са били хистеричните симптоми. И ние днес все още говорим много и около това, колко е важно да имаме превенция, да имаме грижа, да имаме цялостна концепция именно за разграничаването на тези много сложни състояния. Така, този план... Защото те включват много различни специалисти. А в днешно време с напредъка на медицината това означава специалисти в много тесни сфери и също така означава и много сериозна нужда от технологична и медикаментозна подкрепа. Тоест, връщайки към въпроса, който преди малко коментирахте с колегата, за това за нас е важно в България да имаме целенасочена грижа към изграждането на такива центрове, на групи от специалисти, на консенсуси, на гайдлайни, на стратегия, всъщност как да подхождаме едновременно към тези състояния. Това ли ще бъде предназначението на плана за мозъчни заболявания? Целта на плана и съответно и на съвета за мозъчно здраве е да обедини всички тези политематични звена, както по отношение на лечението, така и по отношение на външните фактори. Външните фактори са също толкова важни в смисъл на това, т.е. външните структури и институции, които ще бъдат въвлечени в изграждането на един по-структурен, ясно стабилен и изпълним в бъдещето си такъв план. И тук говорим за работодателите от една страна. Защо говорим за работодателите? Тези години живот с увреждане, в които става въпрос в началото, които пресъобщението и информацията, която сте получили в тази посока, става въпрос за следното. В момента човек има години живот в добро здраве, до момента, в който му открият заболяване. Или както се шегуват българите, добре, че отива на лекар, защото ще ми открие нещо. В момента, в който му се открие заболяване, било то заразно или не заразно, започва така, има изчислителен метод, който така наречения метод, създаден от СЗО, години живот с увреждане, който изчислява неговите години живот с увреждане, които впоследствие имат своята социална и икономическа стойност. За България през 2021 това се равнява на 850 хиляди години живот с увреждане, изгубени вследствие на мозъчни заболявания, които икономически могат да бъдат пресметнати на база на средна работна заплата на милиони, даже милиарди загуби за икономиката. Ето защо работодателите са нужна страна в този процес. Също толкова нужно, колкото и компаниите, които произвеждат... Какво очакваме от тях да направят? Сега, от една страна очакваме също визията за развитието на техните кадри да бъде въвлечена в този процес. От друга страна да информира всичките технични... Тоест, грижата за менталното здраве да бъде отговорност на работодателите към техните служители. И отговорност. Не само менталното, то в крайна сметка и телесното здраве, нали, връщайки се пак към мозъка. Точно така, да. Изобщо към тази идея, че е много по-смислено. Въпросът е защо на работодателите да бъде това отговорност, а не лично на всеки? Защото е по-смислено да се инвестира в превенция и по-ефтино е да се инвестира в превенция. И от икономическа, и от човешка, от медицинска, от обществена, от всякаква гледна точка. А иначе, че всеки човек естествено има своя принос към самосъзнанието за това и че в обществото трябва да се говори за това и ние да имаме наистина отношение. Това също е така. Тук не говорим за това, че трябва да създадем допълнително грижа на работодателя. Напротив, имаше представители на работодателите на самото представяне. Става въпрос за това, че те препоръчително, и съм тяхната заявка, тяхната страна бяха, че ще се включат в процеса, именно защото искат да имат
по-дълго и по-здраво работеща работна сила, тъй като в момента изпитват затруднения и с намирането на нови кадри. От друга страна, всяко едно заболяване на техен служител води до неминуемо до отсъствие от работа, което е загуба от вследствие производителността на самата компания. Ето защо те са нужни в този процес. Другото, така или иначе, те имат задължения вменени чрез кодекса на труда и всички останали елементи, които включват безопасността на труда. Да. И не малка степен, говорим тук по-скоро за частния сектор, така не, че в немалка част вече има стимули към работещите и служителите там, като допълнително здраво осигуряване, което също е елемент на подобен тип дейност. Затова са нужни и компаниите, същевременно, които са в здравния сектор, да те подпомагат и съответно инвестират в подобен тип процеси, подобряване на общото здраве. А и не на последно място, от страна на институциите, все пак, за съжаление, имаме негативен прираст на населението и сме на едно от първите места в Европа, не само по мозъчни, общо взето като заболявания на глава от населението и като смъртност и заболеваемост. Държавата има нужда за това да състави по-сериозна политика в посока подобряване на общото здраве. Предвид всичко, което казахме, какви са причините тази тема да бъде изтласкана до момента малко по-встрани? Вероятно, защото когато има много по-належащи проблеми, които на пръв поглед изглеждат по-спешни и по-належащи, изглеждат като много голям лукс да се погрижим за нещо, което все още така ни се струва, че не засяга всички или не с такава спешност, макар че всички знаем колко сложни са тези състояния. Те далеч не включват само инсултите. Така че това е наистина много сериозен въпрос. И в същото време изглежда отново много луксозно да говорим за превенция. Само че това всъщност не е така, защото човека с неговото цялото богатство на вътрешния му свят и сложността на неговото тяло всъщност е включен в, на практика, ако се замислите, всички сфери на дейността на едно общество. И това касае и обществото, касае и лично всеки един от нас, защото никой не е застрахован и не знае кога ще се появи момента, в който ще стане пациент. А покрай тези въпроси всъщност се повдигат и много други въпроси, които досега не са били изчистени, като например регламентирането, да кажем, на много сложната рехабилитация, която хората с мозъчни заболявания се нуждаят да имат. Регламентирането на дейността на психолозите в болничните, в медицинските структури, ценза на всички тия специалисти. Изобщо една поредица от въпроси, с която е важно да започнем да се справяме и именно по този начин, привличайки специалистите, които са добри в своята сфера и естествено институциите, изобщо работодателите, цялото общество по някакъв начин, защото това е възможността да направим нещо трайно във времето и смислено. Знаем ли, имаме ли статистика, данни, регистър, колко са хората, които страдат от съответните заболявания и по заболяване имаме ли изобщо разбивка, кои са засегнатите, колко са? Има статистически регистри, тя е естествено различна във всяка една посока. Естествено, за съжаление, в България инсулта взима превес като част от както общата смъртност, така и общата инвалидизация, понеже последствията са много тежки, следвано от всичките останали психически и психиатрични и мозъчни заболявания под една или друга форма. Нещо, което оставя за сега малко под радара, но е много нашумяваща тема и ще обърнем и специално на нея внимание. И професор Габровски обърна внимание специално върху този проблем, тъй като в Пирогов не е ежедневна, не е ежеседмична база, имат хора пострадали. Травматизъм много сериозен от новите превозни средства в лице на тротинетки. Травматизма също е елемент, с огромен елемент на важност, когато става въпрос за новите методи за предвижване и ще става все по-голям казус на ежедневна база. Мерки, да. И то за млади хора. И то за млади хора. Тук е много важно да се уточни, че младите хора, които са много рискова група. Много ви благодаря, че започнахме тази тема и изобщо за инициативата. Отново ще говорим. Благодаря. Удоволствието е наше. А утре, уважаеми зрители, веднага след новините в 15, нашите теми ще бъдат свързани с стреса в учителската професия и последствията за всички звена от образователната сфера. А в рубриката на Цвета Гагарова «Близо до спорта» разказваме за баскетбола на колички и непримиримия дух на Владимир Искров. Приятен ден!